Наша клиентка има специална изненада по случай рождения ден на своята майка. Хайде да го направим заедно. След консултация се спряхме на флорален десен, защото майка й обожава цветята, а материята, от която ще изработи спалният комплект, е рамфос с 5D штампа, пасващ отлично на интериора на спалнята й. А след като отрязахме отделните части на комплекта, внимателно преминаваме към ушиването. Тъй като в Герсони държим на всеки детайл, подбираме най-подходящия цвят на конец, с който той ще бъде ушит красиво и прецизно. Внимателно подгъваме всички ръбове, за да придадем красив и завършен вид на изделието ни, като работим прецизно и внимателно към всеки детайл, за да бъде ушито всичко стабилно и да гарантираме дълготрайност и устойчивост във времето. Накрая внимателно сгъваме всички отделни части на комплекта, подреждаме ги с грижа, пакетираме ги с внимание и поставяме нашия етикет, символ на качество и отдаденост към всеки детайл. Ако и ти искаш да зарадваш някой скъп за тебе човек, свържи се с нас, а информацията е в описанието.